Здравейте ви, Боксиан, аз съм Голдфрейм и започвам геймплей. Първата ми игра ще е на Майнкрафт, както виждате тук, в този свят, спадам току-що. Много време не бях играл Майнкрафт, просто имах много неща. За правене, но реших, защото се носиха някакви слухове в VBOX 7, че ще ли да се стрият някакви клипове, които не са авторски. И реших да почна с авторски клипове, всъщност геймплей. Лайв геймплей, комент. Ще почна с Майнкрафт, ще е доста забавно според мене. И това ще е на този свят, ще сърваме около 3-40 епизода. Ако искате още геймплей, просто пишете налично в VBOX 7 или пишете на клипчета ми. Ще чета, за положителните коментари ще дам да, за отрицателните се надявам, че няма такива. Просто не ще ги подминавам. Пиша субтитри, добавяйте на Skype, ако искате да снимаме, нямам проблеми. И така, мисля да намеря кой да снимам, ще видим. И това беше. Надявам се, че ще ви харесва геймплея, това ми е героя. Доста често ще сменям скина, няма да се сменям, ще играя на Default Texture Pack. И добре, това е. Ще очаквате доста епизоди, ако има време, нали, от мене. И довиждане.